Alelepak, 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 lelelepak, lelelepak. Yes, no, maybe. I don't know. Can you repeat the question? You're not the boss of me now. You're not the boss. Казвам се Боян Стоянов и съм ученик в 11-ти клас. В немската гимназия. Значи, чисти просто, аз съм си Петко, номиниран съм си за умник, не знам защо. Но, от сега казвам, гласувайте за някой друг. Професор доктор, инженер Стефан Генчев по природните науки. Безплатни посещения, долните випуски са за предпочитане. Нихтима. Абе, има една зависимост, която сега няма да разкрия. Това трябва да изчакаш да ти мине. Не е възможно. Не, това са безпочвени слухове. Нека сменим темата. Я говорю по-български, по-английски, по-немецки, по-руски. Очень хорошо. Първо личен живот, хобитата, ученето, ако стане време. Ходя на уроци след дискотека, получавам ми се, тъй че съчетавам ги. Ами със сигурност е не от най-лесните неща, обаче по принцип предпочитам повече да купонясвам и оттам идва и добрите резултати в училище, защото просто много обичам чалгата. Абе, бягам с други неща. Не, не бягам от училище. С други хора? Имаше це, а по физика съм много добър. Определено е голяма. Не, значи не ги познавам много, ама да треперят от сега. Катка, генерал Боже. Текеру? Setzen Sie sich Ziele, verfolgen Sie sie, erreichen Sie sie. Учете, за да бъдете като Грегори. Еми, пожелавам на всички да са много ученолюбиви, за да могат да просперират и за случване всичко става. Ама трябва и купони. Свърших ли? Мисля, че свърших.